Продължава, сега идва момента да направя анонса за една от най-големите игри за годината. Street Fighter 5 е едно от най-вълнуващите заглавия, които предстои да възобновят сцената на файтинг игрите, както в България, така и по целия свят. По повод излизането на играта, разбира се, освен моментите, в които ще говоря за играта тук за вас от студиото на предаването, следващата неделя на Gaming Nights номер 12 на Street Fighter 5 ще има турнир. На Street Fighter 5 ще има турнир с много сериозни, интересни награди. Ще направим турнира така, че да продължи целия ден. Ще има winner, loser bracket, ще има награди, ще имате възможности да играете с някои от най-добрите и перспективни играчи в България. Много интересно ще бъде да видим как ще се нагласи, така да се каже, българската прогейминг сцена около Street Fighter 5. Ще видим кои от старите играчи ще продължат да играят, кои нови играчи ще станат добри и така нататък. Що се отнася до мен, аз казах и в миналото предаване, че ми предстои да реша дали да играя Street Fighter сериозно. Все още не съм решил, тъй като живота ми е изключително сложен и комплексен. А сега ви показвам и мангата на Наруто, тъй като освен турнир по Street Fighter 5, ще има и турнир по Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. А на страницата на Dasir ще раздаваме много giveaway награди. Тези награди може да спечелите, ако харесате страницата, и ще ги стеглим на следващото издание на предаването, тук, директно в ефира. Ако може за момент да погледнем само страницата на Dasir, да видим какви неща има там. Така, тук съм качил едно много яко видео. Това е видео на Dark Souls 3, в което са обяснени част от новите механики на играта. Имаме рицар и клерик и някои от новите оръжия в играта. Видеото е на японски. Аз лично нямах време, за съжаление, да го преведа, но е много интересно. Има така почти 12 минути геймплей от Dark Souls 3, за която ще си говорим април месец, когато излезе самото заглавие. И ще бъде много фън. Харесайте страницата на Dasir и ще спечелите много награди през следващата седмица. Преди старта на турнира на Gaming Nights 12, който ще се проведе, разбира се, следващата неделя, ще има супер яки награди там също. Ще има, разбира се, и косплей. Окей, сега се пренасяме на тема Street Fighter 5. Много бях ентусиазиран за играта. Много ми беше интересно да видя какво ще направят Capcom с новото заглавие. Видях неща, които ме оставиха буквално без ума и дума, в негативния смисъл на думата, но това се отнася предимно до синглплеер съдържанието на играта. Сега нека видим едно видео, което съм ви подготвил, с много интересни PvP игри, много интересни срещи между играчи на високо ниво, що се отнася до първата седмица от релиза на играта. И ще си говорим малко повече за това какво има, какво няма в Street Fighter 5 и какво предстои да се появи тепърва до края на тази година. Сега нека видим видеото, колеги. Така, в първата среща наблюдавате двама от сравнително добрите европейски играчи, Juni94 и Virio, който в Street Fighter 4 играше с Makoto. Сега да започна от разочарованията си по отношение на синглплеер режимът на играта. Значи в Street Fighter 5 има Story Mode режим, какъвто за всичките си години в гейминга не съм виждал изобщо никога нещо подобно. Значи Story Mode представлява нещо порядка на 3 или 4 битки, с някои герои наистина са по 3 битки, в които играете срещу някакви противници, по един рунд само има някакви кратки кът сцени и някои от тези истории на различните герои се минават за по-малко от 7 минути. Значи броих на армика историята и я минах горе-долу за 4 или 5 минути. Значи ако тръгна да скипвам самите кът сцени, мисля, че горе-долу между 3-4 минути би ми отнело минаването на един story mode, което е абсурдно. За всичките си години в гейминга не съм виждал никога по-символичен и урязан story mode. При наличието на толкова беден режим,
ми е чудно дали може да се каже, че да речем, аз съм превъртял стори мода, тъй като превъртането на практика някакви три игри доста, доста странно. Ясно е, че те първо ще бъде добавено някакво съдържание, но имайки предвид, че това е все пак игра на фул прайс, няма как да няма някакво адекватно синглплеер съдържание, особено имайки предвид колко много синглплеер съдържание предлага Mortal Kombat с всичките ефектни кът-сцени, екшн-сцени, битки, истории и така нататък. Това, което предлага Street Fighter като синглплеер е пълен абсурд. Освен, че Story Mode е изключително урязан, в играта на практика няма Arcade Mode, няма режим, в който може да играете директно срещу компютъра някакви такива фиксирани битки. За фирма като Capcom не би трябвало да е особено трудно да направят Arcade Mode, но такъв мод в тази игра липсва, има някакъв survival режим, който е, така се каже, спасителната лодка. Но в играта наистина липсва супер много синглплеер съдържание. Разбирам, че прогеймерите това не ги вълнува. Мен лично не ме вълнува липсата на синглплеер съдържание, тъй като общо взето историята и лора на героите мога да го видя в интернет в рамките на някакви минути. Но хора, които са платили пълна цена за тази игра, заслужават да играят и нещо друго, освен тренинг мод, survival и да играят в интернет срещу други хора. Като стана дума, между другото, за нетплея, в рамките на първите дни от излизането на играта, нетплея също беше много сериозно повреден. Имаше дропдауни, имаше несъвместимости, имаше всякакви видове проблеми, които отново са нетипични за Capcom, имайки преди каква е историята на фирмата по отношение на този аспект на играта. От друга страна обаче те се издъниха с Ultra Street Fighter 4 Edition на PS4, който беше супер проблемен в началото също, но в последствие беше фиксиран, което от една страна беше добре, от друга страна обаче би трябвало да накара някакви камбанки да зазвънят в съзнанието на хората за това как Capcom неглижират някакви части на своята най-известна файтинг поредица. Разбирам, че от една страна прогейминга е абсолютно най-важният аспект на играта, който ще поддържа интереса на геймерите през цялата година, за разлика от някакви, да речем, синглплеер истории, игри, адвенчър игри и така нататък. Street Fighter е заглавие, което се играе по турнири и интересът към него се гради изцяло върху турнирната сцена, но отсъствието на такива елементарни неща е абсолютно недопустимо, имайки преди, че това е 21 век, 2016 година. И също така имайки предвид, че лаунча на Street Fighter 4 Vanilla беше доста по-успешен от лаунча на Street Fighter 5. Вече можем да кажем това нещо със сигурност. И това е, според мен, абсолютно неприемливо. Сега тук гледаме вече Рей Кетсо, който играе с Вега, който е супер добър играч с този герой. От него определено има какво се научи в тези ранни дни от релиза на играта. Това е определено The Go-To играча с Вега, който трябва да наблюдавате в момента. По отношение на чисто геймплейните предимства на Street Fighter 5, можем да кажем, че такива има много пред Street Fighter 4 Vanilla. Лично за мен сравнението с Ultra Street Fighter 4 е неадекватно, тъй като Street Fighter 5 трябва да се сравнява с първия Street Fighter 4, тъй като Street Fighter Ultra версията на играта е на практика експанжен, който излезе цели 6 години след ванилата. Има редица променени геймплей механики, има V-Trigger, V-Skill и това умение, което е ревърсъл, забравя го точно как се казва в момента, извинете. Всички тези механики помагат за една по-голяма индивидуалност на различните герои. Нормалните им удари също са доста променени. Спешалите са променени, каунтер-хитовете са променени също. Начинът, по който събирате Power Stock при някои герои, също е променен. И въобще, героите имат една доста, доста добре формирана индивидуалност и боен стил. Option Select и те, така наречени Set Play варианти на играта са махнати на този етап. Интересно ще бъде да се види какво
какви нови механики и нови геймплей механизми ще бъдат открити напред от по-сериозните про-играчи. Сега тук между другото наблюдаваме една много интересна шоу среща от Япония. Това е тима на Момочи срещу тима на Казуноко. Момочи играе с Кен, докато Казуноко играе с Некали, един от новите герои в играта. Та, по отношение на чисто про-гейминг елементите в Street Fighter 5, може да се каже, че всичко е направено достатъчно добре и има поле за развитие, но определено в играта трябва да се намери някаква такава централно интересна, задълбочена механика, която да вкара така по-голяма дълбочина по отношение на екзекюшена в играта, тъй като ако това не се случи, мисля, че игрите на високо ниво, които ще наблюдаваме след 5-6 месеца, няма да се различават кой знае колко от това, което виждаме в момента. А на фона други заглавия, като да речем Guilty Gear, BlazBlue, дори някои отношения бих казал Mortal Kombat, от такава дълбочина определено има нужда, за да се държи интереса към играта, дори и на про-ниво. Интересно ще бъде да видим как ще се развие Street Fighter 5 с релиза на новите герои. До края на годината ще излезат Алекс, Балрог, Гайл и Буки, Джури и Уриен, които ще изядат горе-долу към септември-октомври и нататък вероятно ще излезат още някакви нови герои. От тези герои, които изброих, никой един не ми е супер интересен. Аз вече съм надявам да излезе Реми от Third Strike, тъй като той ми е любимият чарт герой в Street Fighter поредицата по принцип. И също така интересно да се види как ще се промени геймплея на отделните герои, какви тир листи ще се сформират и така нататък и така нататък. С това приключва горе-долу моят поглед на Street Fighter 5 на този етап. В следващото издание на предаването ще ви покажа някакви по-интересни срещи от българската про-гейминг сцена. Тук в България имаме определено много ентусиазирани хора. Ще видим кои от тях ще продължат да играят играта след половин и една година, когато, така се каже, ханимун фазата на хайпа вече отмине. Но наистина по отношение на про-изпълнението и турнирната сцена се надявам геймплея да еволюира от тези, така се каже, мейнстрим фиксирани функции, които виждаме на този етап от по-голямата част от героите в каста и директно в тази сцена. Между другото, след като свърши тази среща, ще имате възможност да наблюдавате една много интересна Batsu Game в Street Fighter 5 турнирната сцена в Япония, в която на Момочи му правят нещо като суплес на живо, много интересно. А това е V-тригъра на Некали. V-тригърите са различни за различните герои. Някои герои имат, така се каже, V-Time Charge, който им дава Power Up и стават по-силни, имат по-добри движения, по-добри спешъл движения също така. И цялостно подобрени опции за офанзива, докато други герои директно използват два стока от своя V-тригър и правят някакво различно специално движение. Сега в този шоу матч Момочи, който виждате на екраните ви в момента, загуби и сега ще бъде в ресивинг енда на една много интересна Batsu Game игра с наказания. Сега този Зангиев косплеер, който виждате в момента, анонсър, който е един от девелоперите на играта, го нарича Чън Ли, това е мистър Чън Ли, не му отива много, той прилича по-скоро на Зангиев, но сега Момочи, който тежи 25 кила с мокри дрехи, ще му се случи нещо много неприятно. Да видим тази сцена и очаквайте Street Fighter 5 на турнира в неделя следващия Gaming Nights, както и петък в предаването. Това беше всичко Street Fighter 5 за сега, надявам се видеото ви хареса. Още Street Fighter в предаването напред. Да, Роро, ти виждам, че си много хайптът. Между другото, днес по-рано, когато гледах предаването по телевизията, когато стана дума за Dota, ти каза, че играш много Dota и когато някакви хора Dota на Gaming Nights ще ги щупиш. Направо ще ги изкърта. Има ли нещо такова? Да уча на Dota, моето момче. Добре, аз имам нужда от уроци на Dota, а пък когато излезе Overwatch, аз ще те уча на Overwatch. Ако някой искаш да му покажа на Dota, да ми звъне или да ми пише във Facebook. Да, ще има много фан следващата седмица на Gaming Nights, определено задават се страшни турнири наистина. Сигурен съм. Добре, да пуснем едни рекламки. Окей, и след това продължаваме с Retro Gaming. Devil May Cry 2. Ще видите между другото нещо, което не беше предвидено по сценарий.
българската среда в Devil May Cry 3 хайпа. Нещо, което малко хора в българската гейминг сцена знаят, но аз разбира се знам, защото съм... Нямам търпение. След малко. Малко в Next TV.